Здравейте ви, боксери! Това е известното ми предаване. Предай нататък. Сега най-новият ни гост е Warcrafter 77! Лукота! Искам да те питам нещо сериозно. Но първо ще ми махнеш главата. Брат, Махни главата. Така. Какво ти защо почна да играеш в Майнкрафт? то ти ми я показва. Викам. Едни приятели там я показаха, пратиха ми и първо бях скипа, защото не знае как се играе и такива неща. Аха. Добре. Чакай да си прегледам списъчето за въпросите. Аха. Така. Ами тогава защо... Солодка има ли това? Кой ти е любимия моб? Какво? Кой ти е любимия моб? Ендермана, разбира се. Значи това любим моб е Ендерман. Добре. Моб мразиш най-много? Добре. Знаеш ли кой? Кристияне, Аят. след 3 секунди, ако още един път ти каза, като ти ще застанеш на мястото на кинескоп.